Длъжни сме да се вдигнем. Значи не можеш да стоиш паднал долу и да чакаш някой да дойде и да ти помогне и да те изправи. Длъжен си сам да стъпиш на краката и да продължиш напред, въпреки всичко. Така че се надявам аз и моите колеги да го осъзнаем това и да гледаме напред. Не можем да вървим напред, като гледаме постоянно назад какво става. Това е минало, гледаме напред и с нагласата да постигнем добър резултат и да се върнем, да си възвърнем нашата гордост. Тошко, останалите, които сте в отбора, стреснахте ли се от това, което стана вчера в Горубляне с колегите? Значи, действително като акт на извършване, нали, бой, действително не е приятно и не го подкрепяме, но не знаем кои са и какво е станало точно. Добре, вие 100% сте говорили с колегите си, разбрали сте поне тая сутрин, нали, има част от момчета са сега с вас. Фенове ли са наистина? За какво става? Значи, те не ги познават и не знаят действително кой е. Значи, дали си сашал, че дали не си, не знам. И самите футболисти не могат да дадат отговор кой ги е бил.